Здравейте, уважаеми зрители на BioMambi Action TV. Включваме се пряко от зала Владислав на комплект Черно море във Варна, където ще проследим първият двубой от 13-я кръг от редовния сезон на Национална лига футзал между отборите на Варна Сити и състава на Левски. Добре ще различават двата отбора. Варна Сити и цял Лубян спортен екип. Отборът на Левски в традиционно синьо. Седи на тази среща с Стоян Димитров и Красимир Николов, трети рефер Илиян Илиев, делегат на Българския футболен съюз. Ивалин Веселинов. Ето и главните действащи лица. Виждате в колко камерни състави са. Камерна е и публиката. Надявам се, че в следващия двобой от 20 часа между съставите на Черноморе, Мания и УНСС да има по-голям зрителски интерес. Но явно студеното време така е накарало голяма част от феновете на футзала да останат и да се наслаждават на прякото предаване на нашия ефир. Аз съм Красимир Николов, а ето и главните действащи лица в този двобой. Домакините от Варна Сити с две нови попълнения. Номер 12 на вратата, капитан на отбора Добромир Господинов. Останете с номер 15 Петър Петров. Другото ново попълнение Станислав Джамбазов. Радослав Трончев, 9 Айдан Ариф, 2 Цветомир Димитров, 14 Златин Жеков, 3 Пламен Василев, 18 Галин Стратиев, 4 номер Диан Стоянов, 19 Бунга Родаме и номер 6 Емин Дюладелио. Наставник на тима Димитър Кръстев. От тези всички, които прочетах, преди малко разбрах, че трима от тях са болни от грип, така че само с 7 души, 6 полеви играчи и един вратар, изключително камерен състав за Димитър Кръстев, който обаче приема това с усмивка. Ето и техните съперници от Левски на вратата с номер 69 или с номер 12 слушая, е Тодор Малинов, другия вратар Милослав Павлов, 22 номер Дани Несторов, 4 Мартин Стойков, 9 Светозар Табаков, 14 Юли Спасов, 6 Мирослав Данаджиев, 11 Борислав Борисов и номер 23 Владимир Бакаров. Току-що продължава първия сирийски сигнал. Отборът на Левски също с много кадрови проблеми. Общо 8 са пристигнали от София днес в морската ни столица. Така че тези, които виждате, ще изнесат голяма част от двобоя. Да видим на кого и от двата отбора ще се окаже по-голямо внимание от съсветло на толкова много играчи. С номер 5 е Станислав Джамбазов. Да проследим сега на бърза контра на Левски. Националът Влади Бахаров задържа топката към Табаков. Заучено положение за сините. Табаков все пак успя да промуши топката и с така вещина вратаря Господинов успя да закове кожаното кълбо в прегръдката си. Прави впечатление, че наистина няма избор Димитър Кръстев и затова е заложил на двамата анголски футболисти Бунго Родаме с номер 19 и Емин Дюладелио с номер 6. Те са екзотиката в родното ни първенство по футзал. Четворката, с която започва Левски, очаквана. Сега Бунга Родаме успя да стигне до топката преди стража на Левски, но в крайна сметка отново грешка. Не успяха да удържат. Интересно започва този двубой. А с номер 14 Юли Спасов, 22 Дани Несторов, 23 Влади Бахаров и с номер 9 Табаков. А освен Родаме и Аделио, Джамбазов и Цветомир Димитров е четвъртия за Варна Сити. На вратата вече разбрахте Добромир Господинов. Юли Спасов сега също бе в националния отбор. Доста опасно се разиграва топката там пред вратата на Варна Сити. Много добра техника от страна Емин Дюладелио и прекрасна възможност за Варна Сити. Чувате аплодисменти на малцината зрители тук. Сред тях виждам доста известни имена в този спорт. Миша Милошевич, Бойко Косев. Така все експерти. Доста агресивно започва Варна Сити. Адмирации за момчета на Митко Кръстев. Сега Влади Бахаров набира инерция под ясното крило. Без прян добре от Цветомир Димитров. Тук няма нарушения според двамата рефери. Добре е възможно за Левски. Сега Дани Несторов. Прекрасна възможност за сините.
И опитния Несторов не успява по най-добрия начин да нацели топката. Интересно, да, бих казал, доста така атрактивно започва тази среща. Май ще се наложи тук намесата на шефа на Варненския спортен диспансер доктор Кьосев, който е на страничната линия. Не, в крайна сметка стана. Тесто Димитров, значи не е толкова сериозно. В предишните двобои, между другото, само да спомена, че това е първа среща от 13-я кръг, но е тя и първа от третото завъртане на новата формула, по която се провежда Националната лига по футзал. 4 завъртания, преразменено гостуване след изиграването на тези 4 ротации. Първите 4 отбора в крайното класиране ще спорят за медалите, а 5-ти и 6-тия така ще правят анализи. 6-тия мисля, че вече е ясен, тъй като ще повторя още веднъж временното класиране. Начало с 22 точки отборът на Черноморе. На второ място е Черноморе Мания с 17. Третия приятната изненада Русе с 16. На четвърто място е УНСС с 14. На пето място Левски едва с 12 точки нарушения сега на Емин Донаделю. И на последното шесто място Варна Сити само с 2 точки. Затова казвам, че Димитър Кръстев и компания само ще трупат опит, ще обиграват от своите момчета. Нарушение сега и възможност за Левски да се твори някоя интересна комбинация от това статично положение. Най-опитният Дани Несторов е за топката. Дали пък няма да има и пряк обстрел? Анголска стена пред него в лицето на Бунга Родаме и Емин Диладелио. Отказа се в последния момент към Влади Бахаров. Бе блокиран от Джамбазов. Добре гардира обаче националът в синьо и успяха да се измъкнат от пресата. Добре пресира тук Бунга Родаме. Започна да казвам, че двамата тъмнокожи футболисти от Ангола получаваха малко шанс предишните двобои, но с оглед на кадровите проблеми със сигурност днес ще предстоят почти през цялото време на терена с малки изключения. Удар сега на Влади Бахаров, прекрасна намеса на Господинов. Не е напуснала топката. Очертанията на терена и сега Господинов далеч напред към своя съотборник Родаме, но в крайна сметка не успя да го намери по най-добрия начин. Виждам, че тук в залата вече влизат и състезателите на Черноморе Мания, които след около час и половина ще излязат да загряват за двобоя си с УНСС. Интересен двобой се очертава, не че и този няма да бъде. В случай играят петия срещу шестия във временното класиране. Но както разбрахте с този точков актив, Варна Сити, така, да не кажа някакво чудо може да стори, за да влезе в топ 4. Има много мачове, разбира се. Докато се става на Левски при една победа днес срещу Варна Сити, ще се върне отново в топ 4 за сметка на УНСС. Ще изпревари своите съграждани с точка, които обаче след това имат и матч с Черноморе Мания. По същото време в момента се играе и двобоя между ФК Русе и Черноморе. Третия срещу първия. Интересно гостуване. Така, след края на този двобой, преди началото на другия, ще се опитам да ви дам подробности за тази среща. Първенството в Националната лига по футзал се подновява след близо едномесечна пауза. Тя бе преизвикана заради срещите от предварителния кръг на европейските квалификации за Евро 2022 в Нидерландия. Сега да проследим една атака на сините. Мартин Стойков са на четвърти. Изненаващо стреля и намеси се Господинов. Номер 6 Мирослав Данаджиев за Левски. Също много колоритен състезател. За тези от вас, които не са успели да гледат преките ни предавания от зала Конгрес на Дворец на културата и спорта във Варна, нашите национали започнаха с много трудна победа 2-1 срещу Андора. След това доста изненаващо реми 0-0 с Сан Марино и загуба с 1-4 от Албания, което в крайна сметка ни отреди трето място в класирането.
и ще играем плей-оф за във втория предварителен кръг за достигане в основния кръг на тези квалификации за Евро 2022. Съперникът ни ще стане ясен на 13 февруари. Тогава ще бъде теглен жребият за плейофите. Има някои вероятни съперници, но да не гадаем. Така че като стане ясен, вече ще попитаме за очакванията на Боги Марев, селекционера на нашия тим. А в момента виждам доста така масивна група от студенти на, предполагам, от Ангола, на Бунга Родаме и Емин Донаделио, са дошли да ги подкрепят. Това още повече така ще ги вдъхнови, надявам се. 5 минути изминаха от началото на тази първа среща от 13-я кръг на Националната лига по футзал между отборите на Варна Сити и Левски. За сега 0-0. Двобой, който наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Има възможност да разговарям и с двамата треньори. Димитър Кръстев така обещава в някои от следващите ни живи предавания да сподели какво е видял на квалификацията в Ниш, където буквално желязна съзвездия групи между Испания, Украина, Франция, Сърбия. В залата ни в Ниш 5000 души препълнена. Надявам се скоро време и тук да имаме такава посещаемост. Тук имам предвид зала Конгрес, не е зала Владислав, но както разбрахте, чакаме съперника за плейофите, в които в първата среща със сигурност домакин ще бъде България, тъй като отиде като трети в своята група. Така че на 20 април, колкото си спомням, беше матча, датата фиксирана от УЕФА. Надявам се отново в нашия ефир да наблюдавате и плейофа на България за продължаване в евроквалификациите. Сега се връщаме на терена. Влади Бахъров така доста дълго време предстоя на терена. Бе отнета топката на Юли Спасов към Бунга Родаме. Много добра игра стелно на Данаджиев. Чак сега е дарена почивка на Бунга Родаме. На неговото място се появява Айдън Ариф. А другата резерва за Варна Сити. Ще видим, още не се е съблякал по екип. Не, вероятно Златин Жеков е това. Влади Бахаров изпълнява. Не се разбраха тук какво точно искат да направят играчите в синьо. Двойна смяна. Табаков и Добри Михайлов с номер 21. Очакваме и първото попадение, след като имаше някои добри възможности пред двете врати. Това може да се каже неофициален дебют за Господинов и Джамбазов за състава на Варна Сити. Тук възможност за Емин Деладелио, много добре излезе стража на Левски. Скъси ъгъла, сега много технично изпълнение. Само пожертвователна игра на вратаря Господинова в краката на Табаков. Мисля, че имаше контакт между тях и тук може би трябва да се намеси доктор Кьосев. Също виждам и медицинското лице на Левски готов да помогне. Държи се за левия глезен Табаков. Не е приятно. Рефера Красимир Николов е до него. Да, изправи се на крака. За радост няма нищо сериозно. И в този момент аплодисменти за Бунга Родаме от неговите сънародници на трибуните. Вече доста голяма група. Около 10-15 негови сънародници, надявам се, от Ангола.
Сега другия, другата черна перла в състава на Митко Кръстев. Емин Доаделио, Айдън Ариф. Спорен пас бе този. Пребори се обаче Емин Доаделио. Нарушение. Зачастиха нарушенията. Вече трето за Варна Сити. Продължават с тези темпове. Нищо чудно. Отдавна така позабравеното изпълнение на дълга до спорт. Много да видим тук зала Владислав. Владяка инициативата и териториално предимство вече за сините. Много добре разиграха сега. Прекрасно. Позиция бе оставен номер 21. Добрин Михайлов, но отново вещна намеса на вратаря Господинов. За по-доброто протичане на срещите, виждаме, че от зона съвет на Българския футболен съюз са предоставили и трети съдия в лицето на опитния Илиян Илиев. Наставника на сините Николай Михов сподели, че за сега успяват да се предпазят от опасния вирус, който дебне цялата страна. Но поради други ангажименти не мога да разчита на 4-ма или 5-ма, бих казал, от своята разширена група. Джамбазов сега малко силен и перспективен се оказа този пас към Емин Доаделио. Осем минути от началото на двобоя, все още нулево равенство между Варна Сити и състава на Левски. Самостоятелен пробив и обречен на неуспех. Прави чест обаче на Добри Михайлов, че продължи да се бори за топката. Здрава битка в центъра на терена. Така попитах и опитния Дани Несторов. Естествено, че с амбиции за победа, но според него всеки един от отборите може да победи съперник в тази първа шестица, така че затова е интересно първенството. Безисходица е Добри Михайлов. Отново Влади Бахаров. Какво ще измисля национала към Табаков? Грешка и Джамбазов на пресрещна. Добре, Влади Бахаров, честно му преимущество за Левски. 3-2. Дани Несторов. И отново опитният играч номер 22 в синьо пропусна за втори път да открие резултата. Много добра контра. Добре разиграха играчите на Левски, но добра намеса и на вратаря. Високият Джамбазов сега успя да с глава пресече това подаване. Отново Дани Несторов, много активен в тези първи минути. Бунгародаме преди малко смени своя сънародник Емин Доаделио, така че отново има ангелско присъствие. Груба грешка сега на Айдън Ариф, ако не се лъжа, и прекрасен Добромир Господинов. Ето това е добрия вратар. На няколко пъти последна преграда. Отличен пас сега на Джамбазов към Айдън Ариф. Съвсем малко сантиметри, бих казал, не му достигнаха, за да прати топката в опразнената врата. Юли Спасов се завръща отново. Технично изпълнение с петта на Дани Несторов. Табаков очакваше там, отново го изпревари вратаря Господинов. Закъснява тук с буквално части от секундата. Но Банов вкара в топката в игра. Сега се опитва, не знам на какъв език обясняват на Бунгародаме, дали ги разбира. Какво му говорят неговите съотборници. Виждам, че Димитър Кръсев е готов да вземе тайм-аут.
и го прави точно в средата на това първо полувреме. Така след 10 минути при нулево равенство. Сега ще видим как Димитър Кръстев с най-модерната технология ще начертая и ще обясни на своите възпитаници, колкото и малко да са те, какво трябва да правят. Но до момента мисля, че се справят, но и шансът е на тяхна страна. Имаха няколко добри възможности, най-вече пред Дани Несторов се откриха те, но не успяха да преодолеят. Отличния за сега Димитър Господинов. Така е интересна комуникация в състава на Варна Сити в момента наблюдаваме. Бих казал, че това е персонален инструктаж за Бунгаро Даме от страна на Митко Кръстев. Край на това прекъсване и няма, не стигна времето на наставника на Варна Сити. Продължава да чертае схеми. Но топката ще бъде въвлатение на домакините в случая. Айдан Ариф, Цецо Димитров и Джамбазов с Родаме. Високият Джамбазов успя да гардира топката. Запази владението. Дали ще стреля? Макар и от малък ъгъл, отлична намеса на Стражен Левски. Нарушение сега. Четвърти фаул инкасират Цецо Димитров и наистина трябва да внимават. Играчите на Варна Сити, тъй като доста време има до края на това първо полувреме. Не трябва да паят повече от едно нарушение в оставащите 9 минути. С оглед на опасните и бързи набези на Влади Бахаров и на неговите съборници, мисля, че това е трудно постижима задача, но не е неизпълнима. Грешка на Влади Бахаров. Много бързо се поправи. Добре блокиране от страна на Родаме. Табаков отново към Влади Бахаров. Силен ляв крак. Неточен пас на Табаков към Дани Несторов. Не се разбраха. Отново Ариф. Цецо Димитров. Опитват се варненци да изтеглят съперника по предни позиции. Добре са застанали обаче играчите в синьо. Сега топката бе отнета от Дани Несторов. Тръгва той сам. Преодолят трима играчи и резултатът е открит в тази 12-та минута. 1-0 за Левски след тази добра контра. И до момента късметът покриваше варненци, но все пак логичното се случи. Да видим сега отговора на играчите в бяло. Джамбазов ще вкара топката в игра. Неприятен удар сега от много близка дистанция в лицето на Влади Бахаров. И ето резултатът е изравнен след този далечен удар на Цветомир Димитров. Само за броени секунди. Много бърз отговор. Нямаше добра видимост в терена Левски и през купа от играча топката го изненада. Той успя да реагира, но крайна сметка тя мина зад гол линията.
Така че Варна се и Левски един на един, след като двата тима се размениха по едно бързо попадение за броени секунди. Надяваме се още по-резултатен да стане този двобой. Така прави чест на Варните, че много бързо отвърнаха на удара. Макар и с известна доза шанс. Отново Дани Несторов, много активен. Няма как да го отричем. Добър шпагат на Рудаме. Удар сега. Цецо Димитров застана на пътя на топката. Възможност и първо нарушение на Юли Спасов и Залевски. И чувам, че искат от публиката картон за номер 14 в синьо. Отново е готов доктор Кьосев да помогне, но според съдята Стоян Господинов няма нужда от неговата намеса. Стоян Димитров, простете. Няма нужда от намесата на доктор Кьосев. Така се и го каза. На крака е играча на Варна Сити. Много е точен пас сега обаче. Така че твърде кратка бе радостта на Левски. Наистина не сме свикнали да наблюдаваме един от най-постоянните отбори в родния шампионат на пета позиция, но сега Табаков и 2 на 1 за Левски. Гол след гол, бих казал тук за Владислав. Много бързо сините сякаш да ме опровергаят. Отбелязаха второ попадение. 7 минути до края на това първа част. Вижте каква битка се води по всички части на терена. Юли Спасов сега между краката на Родана. Рикошет и спря атаката сега Емидо Наделио към Димитров. Копна топката към Джамбазов. Добре е блокиран там от Дана Джиев. Останалите са Стойков, Юли Спасов и Влади Бахаров-Залевски. Ъглов удар сега за Варна Сити. Заучено положение. Шутът бе на Джамбазов. Справиха се сините. Влади Бакъров сега даде воля на нервите си. Ядосва на своите съборници, че не търсят добри позиции. Джамбазов и Господинов много добре паснаха на стила на игра на Варна Сити. Сега показа, че умее да играе и с глава Емин Донаделио. Опит за двойно подаване. Браво на Наделио. Спревари Стойков. Не успя да овладее топката сега по най-добрия начин. Браво на Влади Бакъров. Отлично изведе добрим Михайлов. Смени посоката, потърси далечния ъгъл, но страни от вратата. Все пак излезе и Господинов да го пресрещне. Петнайсет минути от началото на тази среща. Първа от 13-я кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV сега. Отлична възможност за домакините. Добра техника на Емин Доаделио.
Не успяха обаче да се възползва. Продължава атаката. Сега рикошет. И много добре Господинов се размина с топката. От прекомерно желание. Но в крайна сметка грешката му бе поправена от Веден Ариф. И резултатът се запазва. Варна Сити срещу Левски 1-2. Силно сега, но успява да владее все пак топката. Много хвинт на Михайлов, който сега обаче се повлече в индивидуално действие. Да, Джиев отново ще шутира ли трима. Великолепно разиграха тук сините и тази комбинация между Мирослав Данаджиев, Влади Бахаров и Мартин Стойков. Е, добри Михайлов е това, което обелязва третия гол за Левски в тази 16-та минута. Да видим, ще има ли отговор ответен от варненския тим или ще дочакат почивката, където Димитър Кръстев явно ще се опита да смени нещо и да изравни силите на терена. Прав наблюдават двобоя, докато колегата му Николай Михов е спокойно седнал, явно е доволен от това, което предлагат неговите момчета. И за много бързо време паднаха 4 гола. Съвсем малко сега не достигна на Родаме. Тук си попречиха по-скоро нарушение, като че ли да срещу Джамбазов. Второ за Борналевски. Ето смела постъпка. Димитър Кръстев извади вратаря Господинов. С пети полеви играч ще играят домакините. Явно има различна комбинация точно за такова статично положение. Айдан Ариф за топката. Отново ще бъде изпълнен. Тоест без спряно изпълнението. Да видим сега. Отново Ариф. Отлична възможност за Родаме. Поредица от рикошети там. Три минути и половина, може би ще успеят играчите на Митко Кръсев да се опазят от нарушение. Удар отново. Добра игра на вратаря на Левски. Върхлетя там Джамбазов да направи добавка. Размина се с кожаното кълбо. Отговарят играчите на Варна Сити достойно на своя съперник, но нямат и шанс за завършващата фаза на атаката. Добра игра в защита и с тяло на Емин Деладелио. Блокира Табаков. И чакваме изпълнението сега на Дани Несторов. И вратаря на Левски влезе в предни позиции. Опитват да създадат чистен правец сините. Дани Несторов на върха на атаката. Дясно към Мирослав Данаджиев. Без проблеми за Дани Несторов тази върната топка. Търсят позиции останалите в синьо.
точен пас. И отново се завръща Цветомир Димитров. Заедно от Джабазов и тези, които започнаха. Бунгародаме с номер 19 и 6-ти Еминде Аделио. Две минути до края на това първо полувреме. Опит за надиграване един на един. Продължава да задържа топката. Много красиво изпълнение. Аплодисменти тук от зрителите в залата за тази атрактивна изява на Бунгародаме. Зрелище аплодират и от скамейката на Левски. Така трябва да бъде. Ето, че дойде време за прекъсване и за състава на Левски. Николай Михов все пак ще се използва правото на тайм-аут. 4 на 2 са нарушенията. Но мисля, че и този път ще се разминем с така наречената дълга дуспа. Въпреки, че води в резултата, виждам, че не е удоволен. Николай Михов. Но ще има корекции в синия лагер на полувремето. Продължава чертая усилено Димитър Кръстев. Нови схеми. До момента явно не носят резултат. Но пък знаете, да не се повтаря в бърз и динамичен спорт, като футзала. Много бързо много се наклонят везните в една или в друга посока. В случая определено Левския отбора, който имаше и повече положение и се пак реализират ли от тях. Своите шансове имаха и Варна Сити, но главната атракция до момента е Бунгародаме, който с изключително ювелирен финт успя да надиграе един на един съперник в син спортен екип. Край на прекъсването. Левски ще владее топката чрез Дани Несторов. Той към Мирослав Динаджиев. Прекрасен пас на Дани Несторов. Замота се там Мирослав Динаджиев и възможност за Варна Сити. Се с по-голямо самочувствие играе Бунгародаме. Искаш да комбинира със своя сънародник. Минал неделя той не успя да спре топката. Ще има още поне по една атака към двете врати. Много добра комбинация на Левски и прекрасен Господинов. Трябва да дарим дължимото и на новото попълнение на Варна Сити. Вратаря Господинов, който предотврати няколко сигурни попадения. Че до сега разликата ще е набъбнала сериозно в полза на столичния тим. Навлизаме в последната минута на тази първа част. Варна Сити срещу Левски 1 на 3. Джамбазов сега ще да прилага техника. Не се получи. Влади Бахаров ще подеме поредната, може би последна атака за това първо полувреме. Бахаров към Дори Михайлов. Нямат много време на разположение. 10 секунди, ако иска да оправят удар. Грешка тук на Табаков, който ми се струва доста пасивен. 10 секунди. Ще има ли време за удар? Макар и падна от Джамбазов отпред да успяви опасен удар. Сега добра е изява и на Господинов. И прозвуча последния се риск с игра на това първо полувреме. Така първата среща от 13-я кръг Националната лига по футзал между отборите на Варна Сити и Левски приключил при 1 на 3. След кратка пауза отново ще се върнем в зала Владислав да проследим и второто полувреме
на двубоя между тези два отбора.